Здравейте! Ние сме от Drift Track Club Провадия. Здравейте, аз съм Азанда Атанасов от Drift Track Провадия клуб. Вече съм завършен. Здравейте, аз съм Корая от Drift Track Club. Чакай! Ето го. Drift Track ни. С Сашо сега. Ще направя аз и моя. Скоро ще го снимам. Само днес направих рамката. Да. Здравейте. Да, както казах, той ще се направи. Моля, харесайте нашата страница Drift Track Провадия клуб. Сори. Drift Track Провадия клуб. Не е клуб. Drift Track Провадия. Да. Марти! Хубаво е, спирам, спокойно.